Здравейте, аз съм Ежели, WW53 и сега ще ви покажа на моя чисто нов аквариум. Всъщност, впрочем, той е на Рей Мистерио. Днеска си купихме две рибки и така си купихме аквариум с мидички, с всичко. Всъщност мидичките и рапана, ако виждате, ние си ги намерихме в морето. Тази рибка си я кръстихме Дори Златната, само че тази Дори постоянно яде водораслото изкуствено и само се забива в водораслото, защото иска да го яде. И всичко яде. Първо опита аквариума и така до него си докосна устата. После опита мидичките. Да. Да, после си заби устата пак в мидичките, в камъните и после взе пясък и така, взима го и го плюе. Гати рибата. Водорасло даже се такова в помпичката и я облиза. Май, не знам какво прави. Рей Мистерио Дуда, твоя приятел Оскар плува и се подава. Да, наистина. Преди малко се подаде и плуваше. Ето плува и изкарва. Отзад се изкарва. Ей, ма Дори му пречи. Дори, значи, той отива отпред и Дори му се буда отпред. Отива отзад, Дори му се буда отзад. Дори е най-гадната, не е гадна, ама малко тъпа рибка. Луда, да. Добре, довиждане. Сабскрайбвайте ме и ме гледайте всички клипчета. Довиждане.